Хайде бе. Да, така, здравейте хора, аз съм Окси Геймс, днес ще играем на Майнкрафт. Хайде, зареждай. Имам един въпрос, какво правиш? Да, и сега ще оцеляваме в джунгла. Ако му... не, ще го пуснах на Survival. Майка му. Тара. Не! На креатив моне. И сега ще играем в джунгла. Какво написах, бе? Мор. Морски дар. Море е за джунгла. И ще си построя една мизова къщичка. И ще чуват хората. И ще си построя една къщичка. Айде, заежди за Бога! Снеме, не. Как зарежда? Айде, де! И така, хора, ще се върнем след малко. Ще свърнем. Да. Чакай. Дай така, хора, вижте, влезнахме! Разгеле! Туманге! И много зъби нещо. И така, прави се лъга. Остане се! Лаг. Много лошо лагва. И така, вече мисля, че се оправи. Не, още не се! Майке му. И така, днес ще построя къщичка. И ето намерих идеалното место за малка къщичка.